Здравейте на всички и днес ще правим следващия iPhone, така че нека да започваме. Така, ето само един телефон. Сега слагаме тук логото. Къде? Ето тук. Така. А така тук да се зарежда. Така, перфектно. Home button. Няма да слагаме. Сега. Слагаме ето така и предна камера. Ето тук. Я да видим какви са другите неща. Антена. Да. Ще има антена. Ето така. Хоп. Ето тук. Я да видим нещо още. Ще сложим ето този клик wheel, ама ето тук. Хоп. Сега, ако искаме да звъннем на някого, ето така. На него също ще може да играеме. Слагаме така да може да го държим. Ето така да може да си караме. Слагаме така. Добре. И ето този къп холдър. Го слагаме ето тук. Мисля, че така е добре. Сега слагаме ето така, трябва да може да си ходи. Ето така. И... не. По този начин. И сега ще сложим камера. Ето така, ето тук. Перфектно. Ето тук камера. Айде и тук камера. Ето така да има. Да има камери. Тук ще сложим едно за зареждане. Android лого. Хоп. Тук предната камера. Ето така. Слагаме. И ето го следващия iPhone. Ето. Хоп. This isn't just an upgrade, it's a breakthrough. Най-новия iPhone 1756. Най-новия. Най-хубавия. Ето го. Ето така. Добре. И сега ще му сложим всичко. Абсолютно всичко, което може. Така. Хоп, още едно. Още една антена. Така. Ето още веднъж. Хоп. Абсолютно всичко. Така.
И ето вече има абсолютно всичко. Wow, what an amazing day. И го продаваме, ето тук пише, за 7200 лева. Да. Еми хора, това беше видеото. Ако ви е харесало, абонирайте се, лайкайте за още такива видеа. И очаквайте ново видео много скоро. И чао от мен.